поне ще идам това дистанционно. Кити, хайде да избършем растовете в килера. Как мразя да чистя! Къде са топлите ми панталони? В килера ли? Да, ето сакото и панталоните ми. Ти видя ли? Сякаш нещо проблесна. Не, сигурно си изморена и си въобразяваш. Да, и ти си права. Имам идея. Искаш ли да се разходим? А какво ще кажем на Амелка? Тя няма да ни пусне. Разчитай на мен. Леля, Амелка, наистина ли толкова мръсно тук?